Изкуственият интелект ще унищожи света. Няма бе, чил. Но скоро OpenAI представиха последните си GPT модели. Време е да разбием някои митове. GPT е съкръщение от Generative Pre-trained Transformer. Generative, защото може да генерира неща, Pre-trained, защото е трениран с голям набор от данни и затова знае толкова много, и Transformer, защото е робот, който ще ни затрие. Не. Optimus Prime ще трябва да почака. Защото Transformer в този случай е името на специална архитектура, която е оптимизирана за работа с езици. ChatGPT е услугата, която ползва GPT модела, за да генерира отговорите на твоите съмнителни въпроси. В крайна сметка GPT е трениран да предвижда най-подходящата следваща дума на даден от теб текст. Например, ранно пиле, ранно пее, кастофони мастофони, тонколони монколони. Само че GPT е трениран не само на преходни класики и може компетентно да синтезира отговора на всякакви въпроси. В повечето случаи.